Имаме жирафа челесте, бомбандиро крокодило, кавало виртуозо, 3 секунди ти е базата, Дени. И авокадролила. За да направим ново видео на Stealer Brain Rot. Целта ни сега е да стигнем 5 лайка, за да направим ново видео на Stealer Brain Rot. Не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. Те не използвай това да влезеш в базата с Конинг. Сега ще си изберем една жертва. На колко ми е базата? Не знам. Не гледате на 100. Долу имаш нов герой. Къде е нов герой? Не, нямаш. На колко ти е базата? Отворена база с Мадин Дин Дун. Те я затвориха. Или това не е Нищо, ще ходим на... не, това не е Мадин Дин Дун. Виж тоя. Ще му вземеш бомбандиротата и двата. То летна, слабак. Пак джойна, пак. Слабак. Пак джойна, бе, тъп. Ма тая е по-слаба от нас, бе. Виж какво има, нищо няма. Добра, и извиняваме се, че ще е кратък този епизод, но се надявам да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала. Ако лайквате видеята ни, ще качваме с по-голямо време или можем да продължим